Това не е истинска снимка. Истинска, като ти кажам, че истинска. Бе, няма да ми... Как ще ми докажеш, че е истинска снимка? Ето тук отдолу пише Симеончо. Пиши, дай да видя дали пише. Какво пише? Къде пише? Това не е истинско. Сигурен ли, че е истинско това? Абе, една моя позната ми е донесла от Мадрид. Била е в болницата и там си е правил изследвания Симеончо. Ти е приятелка на тебе, така? Еми как? И ти каза, че на Симеончо това? Абе, гаранция бе, сега няма се лъжиме. Айде. А аз не мога да съм сигурен, че е негова снимка. Абе, сигурно е. Имам и крак, ако искаш и него мога ти го дам. И крак? И крак имам, левия крак имам на Симеончо. Дай да го видим и него. Еми трябва да видя къде е сега, не мога да го намеря точно. Колко струва на крака? Еми, ти ще ти я дам за 40 лева. За 40 лева? Да. Не мога да намалиш, ако взема двете снимки. Сигурен си, че е на Симеончо. Абсолютно съм сигурен. Айде сега. Аз не съм сигурен, но... За 40 лева ще я дам. Само за 40 лева. Тя не ми... Много са това пари за това нещо. Абе, как са много, бе? Нали си монархист, бе? Кой ти казва, че на Симеончо? Ти казвам, че на Симеончо сега. Нали ти казвам, че пише Симеон. Виж тук на латиница. Тук пише Симеон. Поглед. А, Симеон. Еми, да. На латиница пише Симеон. Да. Я да видя, къде пише Симеон? Тя... От кога е тази снимка? Абе, от преди 5-6 години там. 5-6 години. Не знам точно колко. Аз имам от 2 години. Тук е малко повредена, виждаш ли къде? Абе, няма такова нещо, бе. Малко е повредена, бе. Няма повредена. Не е ли? Няма, бе. И оригинал ли? Бе, оригинал, бе. Бе, 20 кинта ти давам за тази снимка и това е. 20 лева, не. 20 кинта? 30. Айде. Айде 25. Последно 25, айде. Да не е фалшива, е. Абе, не е фалшива, бе. Давай 25 лева. 25 кинта са много пари за тази снимка. Абе, айде сега няма се пазариме. Давай 25 лева. 25 кинта са много пари, батко, за тази снимка. Това не е истинска снимка. Бе, направо ти давам 2 лева за тази снимка. 5 лева, дай път. Айде 5 лева. 2 лева давам, защото не съм сигурен. Не съм сигурен дали е на Симеон това, батко. Може и менте да е нещо. И не е много хубава тази снимка. 2 лева ти давам. Добре, дай 2 лева. Добре, айде 2 лева ще ти дам. Чакай. Да видим дали имам 2 лева сега. То пък нямам 2 лева. Ако такива са отпадналите сцени, какъв ли е филма? Момчето, което беше цар. Една единствена прожекция на голям екран на 15 юни, зала 1 на НДК. Билети на касите на НДК и в мрежата на Ивентим.